правим? Обясна. Значи първо влизаме в школа. Отиваме на деловодство. Отиваме на дневници. Сега намираме 10 Б. Така. И пускаме генерирай дневник. И сега почваш цъкаш, докато не запазиш, не се генерира самия дневник. Така. Тук пада малко играчка. А нищо не се попълва, то си го генерира само. То трябва да е попълнено. И сега там джурка, нали? Ти седиш и чакаш. Така. И в един момент трябва да се случат нещата. Евентуално. Ами, да. Точно така. И въоръжаваш с търпение, пиваш 2-3 валериана и си в бизнеса. Да, е така като заправи, просто да. Ето го. Сега ще го сваля. Така. Сега трябва да видя къде отида обаче. 10 Б. Най-вероятно е... Downloads. Да, Downloads. Ще го копирам да го сложа на екрана, да ми е по-удобно. Така. Сега трябва да го разпиша. Така. Ще да през View More. Ще намеря сертификатите. Ще натисна Digital Sign. Ще да на опашката. Ето тук. Ще му сложа един печат. Ще му дам OK. Continue Sign. Да, ще му дам на десктопа да го сейфне и да го реплейсне. Да, ще му напиша кода. И сега дневника е подписан. И ето го. Така. И вече си се вижда, че дневника е подписан. Ето ти го. Виж малко големо, но няма значение. Сега, от тук отивам в Неизпо. В дневници. Мога да отивам. Така, отиваме администрация, отиваме приключване. Сменяме годината. Тук отиваме. И пак наново. Ето ги дневниците. И сега трябва да прикачиме. Само че момент приключването. Ето тук. Избираме от десктопа, го намираме къде е. Ето тук нещо. И му казваме OK. Дневникът е успешно прикачен. И сега имам, ето ти го, дневникът е прикачен. Сега ми остава 10 Г и тук 9 Г, 9 Г и 9 Д. Както ти казах, до 14 септември трябва всички да се качат. Ако нека да се налага корекции, сега не съм запомнила точно, но ще погледна как беше, трябва да се върне, да се отключи дневника, да се махне от тук, да се направи наново в школа и пак да се качи тук. Добре. Само, че трябва да видя как се отключваше, нека да го пише, нали, не го помня, признавам си. Да. Така че тия, понеже ще ви останат некъде септември-октомври, но значи трябва да качиш всъщност да, трябва да се качат. Всъщност G клас трябва всъщност да се качи, но G клас е тук. Момент да отворим на G клас, къде е 10 Г. Е тук на поправки на този Ники Мулов. Сега аз не знам точно как е. Администрирай. Първа сесия. Той е по химия. Чай да видим химията къде е. Да, явил се и двамата, нали, тук има двойка. Тук обаче се е явил и трябва да му добавим тройката. Обаче да видим как става. Сега може би тук трябва да напишем тройката и да запазим. Така, сега обаче ще отидем в това нещо. Сега сме на тая девойка, сега ще идем обаче на 10 Г клас.
Ето тук, т.е. 11 ги извинявай, ето тук трябва да отидем и да видим този младеж, ето този Ники, нали, му се е актуализирало всичко. Ако му се е актуализирало, ето, той май поправка имал само по химия, т.е. веднага, нали, ми отчете. Това На мен от школата тук веднага е учил. Да, ето е тройката, нали, на втората сесия. Добре. Тоест, в момента, нали, това не интересува повече, в момента, нали, мога да направим, да повторим същата опция. Марек Юрова съм, колко си искам деловодство. Дневниците, нали, вече всичко. Искаш ли да пробваш? Аз сега записвам. Добре, значи ето сега 10 Г. Му даваш генерирай. Даваш му запази. Пак запази. Пак и караш до припадък. Да, ето така. И сега вече тук, нали, знаеш, почва едно джуркане. Слагаме го тук. Сега го отваряме. Отиваме пак на тук. Сертификат, дигитал. Идваш тук. Не застанахме, къде ли бе? Добре. Ето го. Континю. Цена. То ще се седне на десктопа, ще го реплейсне. Добре. Дам каквото трябва да му дам и приключвам. Да, Close Out Apps, всичко. И това трябва да е. Да. Има си подпис, има си всичко. Пак отиваме, нали, в Неизпо, дневници. Модули тук. Отиваме администрация. Приключване, обаче трябва да сменим годината задължително, защото иначе няма да стане. Да, и сега добавяме от десктопа Gaglos. То ми казва, че всичко е окей. И ми останаха всъщност 3 дневника. Сега тия 3 дневника, вероятно до 14 трябва да ги качите, независимо, че поправките няма да са взели. После трябва да се отключат, да се махнат и да се заменят. Но до 14 септември трябва всичко да е качено. Аз съм качила другото всичко. Сега мога ли да ги кача тогава? Можеш. Можеш, но трябва да ги генерираш. Да.